така и водите се финансира по едно партньорство на държавите от Лихтенщайн, Исландия и Норвегия. Включва не само обучение, тези 4 обучения, които ние ще направим на терен на хора като вас, но включва също и събиране на по-специализиран вид данни, по-систематизиран вид от експерти на терен, които по-често ще посещават местата и ще внасят тези данни в националната система за мониторинг на биологичното разнообразие. Комплекс Камчия, това е... Какво е? Природен комплекс. Природен комплекс Камчия. Имам предвид зоната, която е включена в Европейската екологична мрежа Натура 2000. Чували сте за Натура 2000? Какво представлява? Това е европейска мрежа от защитени територии, която обединява такива много представителни местообитания, най-представителните за съответните страни. Простира се в цяла Европа. Камчия е една от най-ценните такива зони в България, като този камчийски комплекс. Той включва много различни типове местообитания, както ще видите и днес. Първоначално е обявен резерват Камчия с площ около 850 хектара за опазване на лунгозните гори. Лунгозните гори, това са заливни крайречни гори, които са по-особен тип. Ще ви обясним малко по-нататък. Какво те се отличават и са по-ценни от останалите гори около нас. Освен горите обаче, комплексът включва пясъчни дюни, които са, както ще разберете малко по-късно, 3 типа със съответната растителност върху тях. Включва заблатени територии, като и пресушени такива, като бившето старо Оряховско блато, което е пресушено много отдавна, обаче при високи води на река Камчия бива заливано и там се събира. Целта на проекта, целта на това обучение е да добиете, как да кажа, по-основна представа това как се събират данни за различните биологични групи, било то растения, птици, други животни и така нататък. Бръмбари гледахме преди малко. Без, ясно е, че няма как за 1 час или за 2 часа или 3 часа да станете експерти по биологично разнообразие, но целта е да ви дадем основни насоки към основните методи, които се използват при събиране на данни, биологични данни за различните видове групи и, както е логично, различните биологични групи, както растения и птици, използваме за тях различни методи за установяване, преброяване и въобще за анализ на данните, които събираме. Първо могат да се използват критериите за рядък вид, т.е. критериите на световно, европейско или национално ниво, т.е. червени списъци, червени книги и така нататък. Т.е. един вид, ако е рядък в световен мащаб, съответно би трябвало да е рядък и за България, т.е. е значим вид, може да се събират данни за него. Но като цяло това е метод, който се концентрира върху един конкретен вид, било той световно застрашен много рядък. Но има такива видове, които са наречени индикаторни видове, които всъщност при по-сериозен и продължителен мониторинг върху тях може да се установи влиянието върху цялото местообитание.
С зависимост от това как се развива вида, дали е добре или не, може да се направят минерални изводи за развитието на цялото местообитание и тези индикаторни видове много лесно могат да ни дадат предварителна информация за това, че нещо лошо се случва с местообитанието и трябва да се предприемат по-сериозни мерки за запазването на цялата местност, не само за един конкретен вид.